отделени за лечение на заболели от коронавирусната инфекция. Същевременно лечебното заведение е едно от многото в България, което е на ръба. В много отношения при това финансово, липса на достатъчно персонал. Как обаче се справят към днешна дата? Там ще ни каже Георги Манев. А след това отиваме към Антон Чавдаров, когато също виждате, за да разберем какво искат днес, към днешна дата, медиците. Имат апел, търсят доброволци, но първо към Георги Манев. Здравей, Жоро! Здравейте, да, това всичко, което го казахте, точно така, с един анонс, че много рядко чуваме за проблемите на тези лечебни заведения, общинските, а те самите заявяват, че са гръбнакът на здравеопазването в България, за да добиете още повече представа за дейността, която се извършва тук в тази болница, се обслужва население от съседни 5 общини. Доктор Кети Манолова Владкова е ръководител на Казанлъшката многопрофилна болница. Можем ли да кажем, че финансово успявате да оцелеете, но колко и на каква цена? И какъв е апела, който отправихте днес, отправяте към хората, към лекарите в региона? Да, бих казала, че оцеляваме финансово, но изключително трудно. Защото тази криза, освен че е здравна, тя е много тежка финансова криза. И заради това сутринта и от вчера всъщност отправям апели към всички, които е възможно да се включат, макар и с минимални средства, за финансово подпомагане за дейността на болницата. Ние сме търговски дружества, всички болници в България. И за жалост ние също сме поставени под ударите на тежката финансова криза. И при нас цената на тока, цената на горивата, цената на водата, цената на медикаментите, цената на предпазните средства, на всички консумативи се покачва. И това усложнява още повече и без това сложната финансова ситуация на търговските дружества болници. Освен това, ние напоследък сме притиснати от някои фирми-доставчици, които искат сега и незабавно да се разплащаме за всички потребления към тях. Обръщам се и към тях с молба да бъдат толерантни и да проявят разбиране, че в тази криза, освен с медицинските си познания, с всичкия си човешки ресурс, ние трябва да се включим в кризата и с това, че трябва да осигурим най-доброто лечение и най-добрата и бърза диагностика на пациентите, които, тези, които са хоспитализирани в болниците, те са в много тежки състояния и имат нужда от болнично лечение. Това лечение включва много медикаменти, скъпи медикаменти, скъпи образни изследвания. Много често се налага пациенти, които развиват полиорганна недостатъчност, защото всички чуваме, че кислорода е много скъп, че потреблението на кислород се е увеличило многократно, десетократно. Да, така е, разбира се, но не само това, пациентите развиват и полиорганна недостатъчност, за което е необходимо да се включват медикаменти за лечение и на всички останали системи. Необходима е кръв, плазма и много-много други скъпоструващи медикаменти. Затова молбата и апела ми е към фирмите-доставчици да проявят разбиране, че в тази тежка кризисна ситуация ние, разбира се, не можем да бъдем изрядни платци и това се налага не от това, че ние не желаем да бъдем такива, а от това, че обстоятелствата ни притискат. И най-важното е ние да лекуваме хората. В тази криза всички трябва да сме обединени, всички трябва да сме съпричастни, за да можем да преминем и през тази вълна. Призив има и към обществото, към лекарите в регионът също да помагат. Да, призивам и към всички колеги, всички медици, които работят в извънболничната помощ, да помогнат с дежурства, да помогнат с знанията си, с уменията си, за да може медиците, които работят в болниците, да издържат на това огромно напрежение. Някои от колегите действително работят по 24 часа, тъй като ние също имаме заболели колеги. Графика е много напрегнат. В Казанлъшката болница 5 отделения са определени за лечение на пациенти с COVID. Всички пациенти са в тежко състояние. Около 20 пациенти средно са в отделение. Имаме покритие денонощно на графика с лекар, с 2 или 3 медицински сестри, секретар, санитари.
Имаме много малко доброволци, за разлика от предния път, когато беше тежката ситуация. Затова призивам я към колегите, ако имат желание, ако имат възможност, да се включат и да помогнат на всички болници, не само на нашата болница. И тук, разбира се, има финансов оттенък. Аз, може би, тук е пак място да подчертая, че докато пирамидата не се обърне и докато здравната система в България продължава да бъде финансирана неадекватно, т.е. на първичната помощ да се плаща на капитационен принцип, на специалистите в извънболничната помощ да са определени 24-5 лева за преглед от специалист, в болниците се заплаща по цена на клинични пътеки, която цена не е актуализирана, не е разумна, не е анализирана и е направена преди 20 години по презумпция на някакви специалисти, някъде в някакви кабинети и никак не е съобразена с реалната действителност на 21 година, в 21 век, когато разходите са огромни и когато най-адекватно трябва да бъдат повишени заплатите и трудовите разходи на специалистите в болничната помощ, тъй, щото те са хората, които денонощно, събота и неделя, национални празници, делници са на работа, на поста си и това са хората, които изпепеляват денонощния труд. Това е ситуацията в Казанлъшката болница. Напомням апела за финансова помощ, тъй като огромни са разходите за лекарства и призива към лекари от извънболничната помощ да дават дежурства по възможност, за да се справим с поредната COVID-вълна. Благодарим ти, Жоро. Искрено се надявам, че никой от хората, които чуха какво каза твоята събеседничка, няма да останат равнодушни. Дано наистина и държавата да помогне за финансовата помощ, за която медиците в Казанлък настояват към днешна дата.